И здравейте хора, добре дошли в едно ново видео. Днеска с моите приятели Николай и Мартин ще се изправим в битка на Battle Royale срещу всички босове. Първо, при кой бос искате да отидем? И искате мистериозно колело да завъртим? Искате и мистериозно колело да завъртим за боса? Не, дай направо да гледуваме. Или дай мистериозно колело. Добре, мистериозно колело ще видите след малко, като го нагласим. И така, хора, в момента сме на колелото на късмета, само леко ще оголемим така. И нека да завъртиме. Хоп, кой ще е първия бос, при който отиваме? И то е... Хора, отиваме при боса, който се намира на The Yacht. Ама да ни написали Red Wine Relic. Какво? Нали, написали TNT-на. Дето е на Red Wine Relic. Red Wine Relic? Да, просто напиши Динамо TNT-на. Чули? Добре, Динамо. Ще напишеме. Искате ли тя да остане за финал? Не. Ми съжалявам, ще бъде за финал. Защото може да не пише. Махаме The Yacht, сейф и готово. Добре, на Яхт кой бос е? Котката ли? The Yacht, да. Добре, слагам я. Хора, ако искам да таковаме, ще таковаме с култура пара. Snoop Dogg даде. Аз ще ми коронка. Да. Аз нямам. Така. Брат, Дани, аз искам да направя така, че постоянно да ми е златен скина, а това става като да имам 3 кила в Battle Royale и скина ми става целият златен плюс оръжията. Яко. Така, хора, аз отбелязах къде трябва да скочиме на The Yacht. Николай. Те има двамата коронки, само аз нямам, брат. Ей, откраднаха ми я. О, върнаха ми я. О, добре. Брат, ние сме тук трима такива с коронки аз. Аз съм с коронка. Не, дори аз съм спомнен. Искаш ти коронката ли? Да. Мартин тук... Ти искаш да ме вземеш. Ти искаш да ме вземаш, не можеш да я вземеш. Всички ма гонят са, брат. Аз стига глупости. И той ме е Вижте, брат, къде са отиде всичките след мене? Не. Добре, къде падаме? На The Yacht ли? Да, после следващия има шанс да падаме. Дани, боса, за който си говорех, ето виж, после в началото, вижте къде пише Дарик. Да, там аз съм го добавил Дърик. Добре. Добавил съм босовете на The Yacht, The Dog Pound, Spaghetti Grotto, Дърик и Готово. Ice Ice. Ice Spice. Да. Добре. Любимия ми бос е The Dog Pound Snoop Dogg. Я ме също. Добре, аз взимам митика, защото аз съм с скина. А после следващия бос го вземе Даниел, после Николай и така. Става ли? Окей. Хора, ви ще ги съдите двата с коронки, аз съм. Вие двамата ли играхте? Да. Да, Не, с един калян. Брат, буквално виждам в момента все едно акуличка. Да, ясно. Аз виждам те някакви джелифиш те навиждам, някакви такива. Джелифиш ви каудия. Йоп. Не забравяйте, че Добре. все пак сме във видео в YouTube Page. Добре. Леко по-внимателно с думичките. Днеска. Само днеска?
Да. Аз мислех утре да внимавам. Ти си решаваш, Сега- но днеска Аз задължително. съм само помпа и знаете, трета подката не ви памтка. Тук ма нападат. Да, Е. пазя, брат. Само дет не е О. мой проблем. Ай, чао. Ние сме единствените на даяхт ли, бе? Верно ли? Да, охо, Мидас тука, Мидас. Идвай се тука да бием по този судия. Аз взимам митика. Аз вземам карта. Добре. Окей, взех карта. Взех карта, само трябва, че на... Къде е Къде сейфа? беше телефона? Къде е сейфа, Николай? Хайде, бе. Къде е сейфа? Абе, Отвори картата. Натисни върху картата. Дръж картата и ще ти покаже. Николай, бе. Кое е луда фъл? Къде сме? Че ли там някъде. трябва да се обиколите, бе. Отгоре трябва да минем. Оф, майко. Николай, дай картата. Дай картата да го намеря. Николай, дай. Абе, не ти, бе. Ето, бе, толкова си е трудно. Имаме 40 секунди, май. Николай как ме изблъска. Само чакайте да пина едно мини. И един биг шут. Бях си биг шут. Да бегаме. Айде. Аз знам къде има рифт. Идвайте. Минайте в туалетната, бе. Абе не бе, аз минавам от рифта. Лифта води до мене. Да, знам. Аз там пел бих шуда. Добре, Дани, аз съм вече в рифта. Чай, само да се отворя често тук. Готово. Аре, трябва да ми килове, искам да стана златен. Взели с Snoop Dogg и Drake спагети. Добре. Но Дай всяка такова. Сега давай такова и без тия Знаете ли тук? нека да ви напомня, че напомням ви, че до края на играта нямаме право да вземе друг бос. Само с този, който сме сега. А той къде е? Той плува. Чакай, някой лети. Аз летя, бе, пак. 28, 40, 60, на едно е. Не, айде на едно остана. Как ти играеш в Покема? Някой бос. Има човек тук, Дани. Идва. Бия го, е тук вътре влезе. Който слуша някаква телевизия да спе в момента. Не съм аз. Не съм аз. Да, никой. Не съм аз. Кой слуша Шкибидов? Да, естествено, че му убия да е. Вика сте най, да казвам кои да казвам. Спамете го, бе, спамете го. Той луди е умрял от full damage, естествено. Николай, ако умрем, сега ти ще вина. Майко, Николай! Да, те иска да бегна малко. Николай, как ще изсипа, бе? Много си... Майко, дай ти редиоп. Не, чакайте, дайте да отида в лобито да се сменя скина според боса, където падаме.
Николай, Добре, как нека ще да си завършим това? през това време. Колелото на късмета. Тихо. Николай, И отиваме Николай, на как Дарик. трябва да изпиш? Отиваме на Дарик. Да знаете. Добре, ама Николай, ти как ще се изпиш от там, бе? Аз като да направя плод, обаче не ще се бъгна. Да, то бъгна ти тънка. Махаме. Точно се. Само и съм бъгнал. Знам кой скил ще ми трябва. Ето този. Дани, на този бос ли отиваме? На Дарик. Нали е това бос? Да, значи тая. Николай, слагай този скин. Нямам то скин. Той няма и батъл паса. Сетих се. Ой, спет си войщата. Ай, пръсти войс чакта, бе. Огромен. Чайте, взема кирката на тая. Тя има ли кирка изобщо? Има, е. Аз опаса какви са и нейните награди. Дай нам от TNT-на. Тази кирка и този глайдер, добре. Не, само глайдер ще взема. Аз съм си и с кирката. Аз ако го намеря, няма да е зле. Кирката, виж в батъл паса каква е. Наша идея. Бомб болкует. Да бе, кирката я знам каква е. Аз я виждам в момента. Ама не знам това. Ай, ще сложа кирката, а глайдера ще го сложа от Battle Pass, ще го пикъпна. Че тя има глайдер ли? Чакай, я да... Не. Раничка има, обърках се. Кой мишката ми бъгна и сега се връщам. Отивам за нова от Добре. магазин. Мишката че бъгнала. Свърши батерията. Добре, аз сложих всичко нейно. Ай, давай. Дани, тук ли си? Аз се сетих, че имам зарядно. Чакайте сега. Ти между другото сложил ли си камерата, вижда? Не, всъщност не си показваме лицата в YouTube. Хора, чувате ли ма сега? Те чуват ли ма? Да, всеки те чува. Добре, такова. Пишете в коментарите, ако искате да правим, примерно, само оръжие от босове, от сейфове, всякакви такива. Да. И беше, къде ме карала? Искам да пробвам да победим игра без оръжие. Кой газ? Айде, знаеш какво? Примерно 50 или 60 лайка на това видео прави втора част. Да. И ще има и giveaway. И се. Нали, Дани? Не. Giveaway Не. да направим на специален... Даниеле! Абе, бат, изключвам се микрофона. Ще има ли giveaway? Освен на някакви Fortnite клони. Ето, виж, Дани, виж, ние сме с едни и същи. Дани. Да. С кирка малко тъпа, май. Ники, ти ма гониш. Ох. Майци не. Какво? Пип, ти ма гониш. Оф. Ако сте снайпна са брои. Опа. Пипнахте. Охо. Скачаме Добре, на Дарик. Дарик. Добре. За кой е лъка? Ако никой не го иска за мен, тогава ще... Аз го искам, е. Добре, аз само питам. Добре, аз само казвам. Николай ще го вземе, защото той е добър с лък. И аз съм добър, аз съм по-добър. И аз съм добър с лък, Хубаво ще се видим, когато кацнеме.
Добре. О, И Ферари, така бе, хора, сега почти до джойна един наш приятел. Само да го добавиме. Не знам. А те даже не знам, че правим... Оставяй го. Няма да такова. Ще си играем ние тримата. Хора, че си пус... Аз съм О, там. хора, сега се видео като чуя тези гласове. И така Събрах. хора, в момента се наближаваме. Чух гласовете, после... Имаме 2 минути, вие убихте ли боса? Не. Не. После ме го бия. Ама аз не знам дали мога да го бия. Не, аз не мога. Аз не мога. И водката ще ме уби. Да те уби. Няма, ще се много. Къде е боса? Тук. Аз, Дали се от това? Да, аз го взех. Добре. аз брат нямам никакви лъжа. Аз успям. Чакай, сега идвам. 2 секунди. Тук трябва да изчупим малко. Чакай. Помпа. Овчай, че малко я рев. Как се чупи, добре? Сейфа къде е? Сейфа е тук. Тук някъде трябва да се чупи. Тук 100% няма да е. Трябва да е горе. Тук съм. Имаме Знаете 30. ли къде има лифт? Или да ви покажа? Аз съм вече в сейфа. Добре, аз няма да взема нищо от там. Готово. На мен ми трябва Да, лъжа. това. На мен ми трябва Да, лъжа. сега пред тук. Знам как се навре, брат. Охо, метките. О, това е шоколенко. И аз имам шокоевки. Аз съм граплер. Рифта го няма. Нищо, има кенеф. Не ми кажи, че... то само се скрих. Брат. Да, къде е базуката? Не, ще се бъркам с базуката. То света нямаше нищо. И така хора в момента ти. Аз имам в момента някакъв райфъл, Имаш. помпа и снайпер с един патрон и една шокоевка. Няма... Аз съм най-фално SMG Rapid Fire SMG. Аз тя се бях. Един лъка, 20-90, кракт. Идваме. С лъка. Ай, как поскочи този? Някой Кракнат? има патрони за снайпер. Чакай, краквам ги тук, отвън ги. 5. То с коми бяга, ще кажеш, че съм бот. На едно е. Идвам с колата. Аз го убих. Дет. Какво? Лъка е с патрони за помпа. What the... БМВ ли имаш, бе? Да, бе. От Battle Pass. Не от Battle Pass. Айде, Николай, качвай се, бе! Какво чакаш? Ма не мога. Бабен, качи се, бе. Майко.
Какво правиш? Искаш ли да закарам? Не. Добре. Отиваме до Догпонд ли? Да. Сега Да бием хора, ако боса. убим, да, наистина хора, махаме това правило. Изчакай, че нещо му се бъдне изядо. Айде, оставя го, бе. 10, 9, 8, 7, 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай. Добре. Да. Айде, просто ела след нас, бе. Толкова е трудно. Тук ти тръгвате, вие буквално тръгвате като самолет буквално, така. Пиу! Не е мой проблем. Не мой проблем, че имаме най-бързото БМВ. От 2024 направим. Дай ни бе да ги бием. Не е проблем да се прави неинтересно. Чупи Ти ми стената! се правиш на интересен и не ми харесва. Аз взема митика. Не трябва Да. ми. Не. Аз го взема Следващата игра няма да взема нито един аз. Мичка. Защо не ми даваш? Ето. Следващата игра нещо ти дам. Къде ми е митик джамгана? Не съм го взел. Аз го. Мартине, О, дай не, ми бе. дъмгана. Мартине, дай ми дъмгана. Кой ще ми Аз ядеш? не съм отина. Дай патрони за помпа и си дам друнгана. Ай, пич тук, често са отворени. Ей, ти го значи. Колко са те? 4. Дай още малко. Не ми дава повече. О, помпичка. Николай ми е взел синия дрънган. Николай, върни го. Добре, ето го, тук е. Има хора над нас, да знаете. Ти къде го остави в майна си райна? Тук е митика. Кой го търси? Не го взимай. Аз ще го дам, дам. Абе, дай, ще му го дам, дай. Дай, бе, Николай. Николай, дай го. Николай. Ето. Пич. Дет. И тека да се оставиш Сбил човек ли е, маняк? Газ. И няма да вземеш нещо. Не ми трябва. Сега да ти кажеш, че... Той Даниел си отвори сейфа, бачка се вътре. И то едва ние нямам нищо. Мартине, 12 патрони за помпа имам. Добре, аз съм 36. Дай го, продеш. За дъмган. Тук има. Същото. Хора, вижте какво взех. Дръпни го да го видя, дръпни го да го погледна. Ето го тук е. Дай да го погледна, взел си друго, дай да го погледна къде. Фейно взимай. Харесва. Елата има човек. Пича съм на малко. Добре, браво. Хилни са, бе. Има медкит, има биг шилдове. То си не е бос. Бре, то се ми приличаше на бос. Бос си беше, бе. То си е бос секретен. Тук е. И не е бос, заклявам се. Браво, Данка, бе. Аз стигам да са хилна. Добре. Само мините има, да знаеш, Дани, само минита. Но тук също минита, 5. Тудо няма минитела, Николай. Не, има. Няма, бе. Няма, бе, аз ги видях, че има. Ами шо не ги взе тогава ти да са хилниш? Аз съм се хилна да бих шилда. Сега той бе, тук ще... Идвайте в хеликоптера. Сега само да изпием 2 минути. Брат, имам Epic Scar. Идваш ли? Не. Брат. Ето. На къде отивам? Добре. Дай сега да се просто да си играем играта, без да вземем други босове. Тръгна за буквално. Ай насам. Стрелят ме! Да бе, чакай да го паркираме и отиваме.
Айде. Ето тук го паркирам. Къде има? Фулбоксна го. Фулбоксна хеликоптера. Наполовина. Айде да ходим да ги бием по тези, дет набиха нас. Идвате ли? Да не, Аз не казах има много. Брат Николай, на мен ми трябва хил. Идвайте, Еми, бе! аз Айде, взел идвайте, хил. какво са бити тук за 2 минути, бе? Виж, ще идвате ли днес? Тук Просто отзаде там, де си като пън. Ще идва ли? Ей, Ти не заден. виждаш ли води очи? Заден. Какво викаш? Викам дали заден идва. Не бе, Николай питам. Какво вика? Ама Нищо, това е излизаме много. от зона. Брат, тая просто да ходим с хеликоптера да се обикаляваме. Добре, ай. Хора, в момента да видим. Тук е. Имаме 2 боса ли сме взели общо? Да. А къде е първия бос? Не знам. Че е литна. Чай, това не знам да добре. Първия Не ни знам. бос го няма, хора. Имаме само един бос ли? Не. Къде е втория? За кое? Снупдог е тук, ама тая динамитка. Не. Сигурно не си позволява да са двама, сигурно. Аз лъка го имам. Аз имам лък. Да, ама обаче боса ни го няма. Ами да, той беше моя бос, не знам къде го принцип. Я чакай да не е в зоната, бе. Той може и да е гътнал. Да, той е гътнал. Нищо, остава. Я чакай за като нашия Хора, ще човек. махаме сега Снупдог от колелото. Даже. Добре, ма чакай, нашия човек се качва ли? Snoop Doggy, идваш ли? Айде, браво. Ай, Остана само да отидем на... къде е? Да отидем при Ice Spice, Eminem и на Drake. Добре, сега отиваме на етаж по една. Нагоре да Не, стара на пани. етаж. Горда стара младина, дуни на вашине. Прилично паркиране. Никой да не се качва. Фулбокснат. Готово вече някъде иди. Аз имам снайпер, тъй че ако ви... Братка, То с къде отиди, бе? Хора, човек видях, качват се. Чакай, бе. Дай да закарам. Дай да карам. Николай, ето, дето много се бъгна нещо. ти си се бъгнал. Чакай, бе, какво се отиш тук долу? Заправка. Чакай, кой тук е? Лама. Май не ми трябва. Дани, къде видя хора? Дани, В тази къща са. В тази Къде? къща, която съм на маркира, виждате ли? да. Аз съм базука, ще имам. Верно. Дай майта да се здравите. 31 кракна, 45. Найба. Хора, Снупдог пусна нещо. 90. Дет. Айде, бе, дет много ми бяга. Бягам с флягана. Остават още 5 никой души. игра няма граплър, бе. О, минита. Имате ли граплър? Не. Не. Вече и аз. Къде може да има хора?
Не знам, останахме 3 отбора. Ние тримата срещу други... попа. Намей си става. Чакай, останахме ние тримата срещу други трима и срещу Сол. О, ес. Убиваме тримата и печелим. Гледайте, Булт Вани, ако има наоколо. Първо, че е Булт Ванове. И не, няма. Има само на Френзи Фарм. Ама чайте зоната. Ай към Къде хеликоптер. е? Или дайте тук да си направим някой база. Аз ще правя база, всеки друг да си направи. Не бе, бате, аз съм с тебе. Хора с такси. Тук има хора. Има човека с солна, бе. Не е Сол, тримата. Имат Ей, нашия. миниган. Не, Матине е по-лош. Миниган има. Взели са Ice Spice. И минигана. А нямаме другите. О, това много се нема. Да, бе, много сте слаби и двамата, бе. Какво? Еми, бати, очихме са бием, не да се крием. Какво да са крити, бе? То слудия умря, без да са го погледнали. Пич, аз да се питах. Пич, Мама не ама вижда това. пич. Пич ми вика. Майко. Виждаме се в лоби да завъртим, да видим боса. Опали, да не умираш винаги първи. Чакайте отново, че не се даде нищо за сега. Отиваме на Къде падаме? Дърък. Пак ли, бе? Мани го той, вече бяхме там. Не бе, не бяхме на Дърък. Абе, нали взехме лъка, бе? То беше на Ад-2, нали? Да, в тази игра имах лъка. Така ли? Еми, махаме. Остават Ice Spice и Eminem. Аз ще залагам на Eminem. Яска. Спинваме. Eminem! Аз му нямам скина. То и аз. Ма ние не сме ходили при Snoop Dogg. Ходихме. При Ice Spice, значи сега отиваме при Snoop Dogg, няма да ходим при Ice Spice да изкорим. В финалната игра отиваме хора при Ice Spice. Добре, обаче е такова. Аз нямам нито един скин от тях. И аз. Затова ще Може ли да дават сложим Eminem в Item Shop, бе? Eminem, го няма. Или такова Snoop Dogg, не можеш ли да го дадат в Battle Pass-а? Да, наистина. Ами аз слагам котката. Его Eminem по принцип. Има и Slim Shady, Rap Boy. Аз слагам, правя си котката. Хоп. Не, ще бъда този път с мой скин. Значи сега отиваме при Eminem, някой тематичен за Eminem. Аурата. Абе, войщата! Но това е спри си войщата, бе, толкова си. Аз съм си го спрял. Да, спрял си ти. Ще си спрял. Само музиката спрял да ми си. И сега тази скилка. Николай, ти от колко години играеш с един и същи скин? И питата ми да не си. Айде играй малко на нас. Само да Виж си какво мога да изиграем. скина. Виж какво още мога да скина. Такова. Дани, ай на раз малко. Добре. Хора, останете следващия видеоклип. Следващия клип ще видите как отиваме при Eminem и Ice Spice. Да. Я е последен клип за това. Ако искате хора, тъй като направо пускаме втора част, тя ще бъде как играем на раз. Да, втора част ще е на Равс, а гледайте трета част, където отиваме при Eminem и Ice Spice. Последните, които добавиха.
Така че хора, на вас, Чао. на вас, чао, очаквайте следващата част.